Здравейте, приятели, и добре дошли в поредното ревю в канала на DesktopBG. Днес ще ви представя едно комбо на Aula, което между другото е наистина на доста адекватна цена и смятам, че като качество, само като докосна за първ път до самата клавиатура, е доста адекватна. Може да намерите линк към всички продукти в описанието, използвайте промокод Перси, ако желаете да закупите нещо, разбира се, ще съм ви много благодарен. Така, пропуснал съм този път анбоксинга. Ето, между другото съм си махнал фейскама, да не ме виждате мен, тъй като имаш хора, които не искаха да ме гледат, искаха да гледат само продукта, заповядайте, няма да ме гледате повече. Така. Виждаме трите продукта, имаме уникално огромен пад, който също има линк в описанието, всичките три продукти ще има линк в описанието за тях. Имаме мишката на Aula, която всъщност не е никак лоша, и естествено клавиатурата. Така, нека започнем като за начало с пада. Размера на пада между другото е 900 на 400 мм, доста адекватен пад, поне по мое мнение, обаче е прекалено голям. Смятам, че за едно такова бюро като моето си ще си допада, ще си ходи, защото бюрата, които са по-малки, няма да се поберат този път. Има бюра буквално големи 1,20, тук имаме 900 мм, брат. Това е доста сериозно, доста сериозна големина. Пада на Aula отдолу е гумиран, разбира се, вие сами може да видите. Не е никак лош, имаме кройка от страни, която естествено държи за по-стабилен пада. Не е най-дебелия, който може да си пожелаете, но за сметка на това, поне по мое мнение, качеството му за цената е доста адекватно. За пада няма какво повече да кажа, смятам, че е доста стилен между другото. Не е никак лош, тук са отделили логото в края. Другата част на самия пад е абсолютно черна. Мишката естествено разполага с 7 цвята, които се появяват тук. Не съм я пуснал, за да мога да ви я показвам по-близо. Смятам, че е много добре може да си представите как свети синьо е това лого тук. Предполагам, тук и напада свети видимо на скролчето. Скролът е доста безшумен между другото. Аз съм изненадан изключително много от толкова безшумни скролове. Сега ще ви поближа малко до микрофона да го чуете. Доста приятен скрола, по никакъв начин не те затормозява. Тук имаме някаква, не сте ми отлепил, няма да я отлепем даже. Тук имаме някаква като пластмаска, която е залепена да не се драска. Отгоре е лек мат, по-скоро, да, матова е отгоре. Между другото, релефно самото лого на самата мишка. Имаме за DPI контролера, имаме още 1, 2, 3 програмируеми бутона, които предполагам могат да се програмират. Максималният DPI на самата мишка е 3500, което не е никак много, но пак ви казвам, това е бюджетен сетъп. Не може да очаквате да имате качество на мишки и клавиатури за по 300 лева. Така че бъдете по-снисходителни, не може да искате от подобни мишки, клавиатури, падове и т.н., които са в бюджетния сектор, ако мога така да се изразя, да искате супер огромно качество, 100 000 DPI и така нататък. Аз смятам, че мишката между другото е доста адекватна. Отстрани нямаме гума, но сметка на това имаме нещо като пластмаса. То също е пластмаса, но просто е по-грапава, може да чуете. От тази страна също имаме подобно нещо. Предполагам, че мишката свети и ето тук, точно така. Не може да не свети тук. Така че не е никак лоша, бе. Не е никак лоша, да видим все пак дали е удобна. Да, харесвам, че скролът е изключително тих. Не е никак лоша. Имаме подсветка почти по цялата дължина на мишката. Имаме подсветка на скролът, имаме подсветка на самото лого. Нека все пак я пуснем да видим какво ще стане. Пуснахме мишката, виждате, тук свети. Отдолу си свети, имате 7 програмируеми цвята, разбира се. Имате и разбира се скролът, който е светещ. Не е никак зле. Не е никак зле. Аз даже съм изненадан, ако ме питате. Вече сме при самата клавиатура, която на нея естествено ще се отдели повече време, защото има какво повече се каже за нея естествено. Между другото, дори без да чета, виждам, че отгоре имаме алуминий и нитове, които са като, които захващат самата клавиатура. Имаме, разбира се, RGB, което може да видите и в момента, като тръгна да пиша, дори като тествам самата клавиатура. Blue switch-ове, между другото. Любимите ми switch-ове, не са CRMHX, разбира се. По-ефтиния вариант са, не знам какви са даже. Предполагам, са доста по-ефтиния вариант. Погледнете за какво става на въпрос. Ето, виждате, че имаме RGB. Не е нужда да ви показвам как присетква всичко като дискотека. Смятам, че клавиатурата, като изключим това, че супер много ми дразни окото и очите, самата подсветка, не знам защо.
гледам страни с друга клавиатура, нямам проблем там, само тук имам. Много странно. Имаме логото на Aula буквално отново релефно отгоре, което е доста прилично. Отдолу клавиатурата е изцяло пластмасова, имаме огромни, между другото, подпиралки отзад. Буквално огромни. Може да видите, се дига нагоре. И общо взето е това, алуминиево отгоре. Бутоните са доста изчистени, което наистина много ми хареса. Това, което е FN. Я видим какво става с FN. Къде се пускане? Оп! Добре, от Page Down и от Page Up. Дори, дори не го чета, го разбирам. Бусовичовете, разбира се. Имаме си и за ръката холдърче отдолу. Нека го сложим, естествено. Майко ми, това ще бъде трудно. Ще изпука нещо в момента. Сигурен съм. Добре. А, нищо не изпука. Не се мърда между другото обаче, виждате, хоп, слагате си ръка, това е доста удобно между другото. Доста удобничко, не би казал, че е зле, даже е доста добре. Просто е, че малко ми се повдига, малко така. Има един лек проблем. Сложите ръка тук, клавиатурата малко се покачва нагоре. Да не съм го сложил грешно, ама не съм го сложил грешно. Иначе е окей. Определено е окей. Цената на всички продукти може да видите в описанието на видеото, естествено. Ще оставя линкове за всичките продукти. Надявам се това кратко ревю да ви е харесало кратко, защото съм пропуснал буквално целият анбоксинг, който е абсолютно излишен реално. Гайдовете за самата клавиатура, гайдовете на самата мишка, гайдовете на самия пад, примерно. И направо се прехвърлих към комбото. За мен комбото е окей. Това, което е като минус. Не бих дал минус на пада, пада е доста добре, не бих дал минус и на мишката. Това, което давам минус на клавиатурата, е, че ми дразни очите самата подсветка. Не знам на какво задължи това. Пишете в коментарите, ако знаете вие. Аз бях Перси, това бяха моите ръце, защото не искате да ми гледате лицето. Чао, чао и до скоро!